една стара, позабравена рецепта. Да видим сега. Чудно. Добавям ориза към каймата. Чуквам едно яйчице. От главичката лук, която имам, ще използвам една трета от нея за каймата. Чубрица 2 лъжички. Айде 3 ще сложим малко повече. Черен пипер и сол. Обърквам хубаво сместа. Ще си нарежа лука и морковките. Добавям 40-50 грама мазнина, не е много. Слагам зеленчуците да запеча. И добавям около 2 литра вода. 2 супени лъжички сол. Затваряме. Оформяме си кюфтенцата. Така малко с водичка. Правя ги около 30-40 грама. И добавям кюфтенцата. И някъде за около 35-40 минути кюфтенцата ще са готови. Слагаме едно бурканче кисело мляко. Добавям 2 лъжички брашно и 3 жълтък. И разбивам хубаво до гладкост. Така. И започвам да добавям. Моите кюфтенца с бял сос са готови. И сега, ето така. Заливаме с сосче.